Ще има много подаръци. Ще има много намаления. Да, правилно разбра. 5 години, 5 безплатни зони. Горна устна, брадичка, скули, подмишници, корем лента за жени и мъже. От 5 до 10 ноември ще има отворени врати и огромни подаръци за всички. Възползвайте се от александритна лазерна епилация с до минус 40% на единични процедури, минус 30% на големи пакети и минус 20% на малки пакети. Също така диоден лазер, Купи 5 процедури и вземи 2 подарък. както и мускулна електростимулация, като цената за единична процедура е минус 40% и 12 процедури с до минус 30% отстъпка. И 2 нови процедури изненада. Опитайте от нашите безплатни демо процедури и промоции на пакети за лице и тяло. За клиентите ни, които няма да имат възможност да дойдат тук на място, могат да закупят пакетите си директно през нашият онлайн магазин. Ние празнуваме, ти печелиш. Запишете се от сега за безплатна процедура, защото местата